Здравейте хора, това ми е първият шорт. Сега ще ви покажа как да си измерите интернета. Ако сте, да кажем, на неограничени, от време на време ви спира. Понеже при нас се случва това, ето как да ви покажа. Отивате на измерване на интернет. Цъкате което и да е от линка за оператор BG, не знам, но аз цъкам първия линк. Готово. Чакате да ви зареди. Разрежа по-бързо, брат. Начало на теста и чакате. Гледаме. Понеже докато играх бромите това в линията така. 20 по 30. Добре. 50, 60, 70. Затова точно. Ето, пак ще го измери. Мегабайта, ето виждате ли. 1 мегабайт. Ако 1 мегабайт звъня на оператора и край с него. Ето. Следвата така и вижте. 60, 50, 60. Хубаво е да е около 40-50 мегабайта да ви върви хубаво. Благодаря за вниманието. Чао.